Много обсъждана тема е, че жените са много по-емоционални от мъжете и с жени трудно се работи и трудно се прави бизнес. Аз не смятам, че това е така. За 4 години опит, които аз имам, 2 пъти ми се е случило да се разплача, не по време на преговори или някакъв спорове с клиента, но след като сме приключили разговори, след като съм затворила телефона, съм се разплаквала, защото емоциите, които съм събрала през всичките тези негативни или напрегнати няколко часа, просто искам да ги изкарам. И смятам, че това е много екологичен начин да се справиш с емоциите си, когато ги изкарваш наяве, а не ги капсулираш вътре в себе си. Това, което мъжете правят, те също усещат емоции, те също изпитват същите чувства, каквито изпитваме ние, но просто те не си позволяват да ги изразят. Защото в нашето общество има вярването, че мъжът трябва да е безчувствен, че мъжът не трябва да усеща, че мъжът не трябва да си показва емоциите, а всъщност по този начин той, капсулирайки ги вътре в себе си, в един момент избиват по най-неприятния начин. Което означава, че не, жените не са